Бурджу какво направи? Всичко стана заради Букет. Бурджу, ела тук, ще ти скъсам ушите. Ела! Бабо! Бурджу! Казах ти да дойдеш. Ела тук бързо! Ела тук! Бабо, спаси ме, мама ще ме набие! Моля те! Бурджу! Няма да те бие, спокойно, няма. Ей, майко! Защо си извадила всичко това? Нищо, просто гледам. Благодаря. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Искам да знам защо съм освободена от работа. Обяснението е в плика, отворете го и четете. Тук нищо не е обяснено. Госпожо, написано е, нямате достатъчно опит, това е. Как са решили, че нямам опит само за 3 дни? Не знам, ръководителите мислят така. Така ли? Да не би да съм им дала повод? Не приемам това писмо. Искам обяснение и то веднага. Всичко е в този плик. Ако искате, приемайте, ако ли не, ваша воля. Шефът ми умника, то ме изгони, нали? Онур Аксал. Да не задълбаваме. Нещастен маняк. Внимавайте какво говорите. Ще повикам охраната. Излезте навън, моля ви. Така да бъде. Няма да оставя тази работа така. Ще видим какъв е този опит. Хубавото ми момченце. Да облечем и това. Ето така. Много хубаво. Хубавото дете на мама. Хубаво ли ми е детето? Когато оздравееш, ще ходи ли на училище, мамо? Ще ходиш, разбира се. Ще ходиш на училище и ще имаш много приятели. Аз ще карам ли колело? Милото ми дете. Чакай да видя кой звъни и веднага се връщам. Добре. Аз ще отида, Нигер. Здравей, дъще. Дойдох да видя внука си. Дядо му нека се сърди. Ние имаме още един внук. Ако нямаш нищо против, може ли да вляза? Пораснал ли е? Много. Ако го видя на улицата, няма да го позная. Последният път беше на 9 месеца. Кан, целуни баба си. Хайде! Дошла е от много далеч, за да те види. Целуни я. Хайде, целуни ме. Хайде.
Сладкият ми той. Детето ми. Милото ми детенце. На баба, момчето. Кай, миличък, иди в стаята и си поиграй с играчките. Например, можеш да нарисуваш на баба една рисунка. Хайде. Нигяр, Заповядайте, госпожо. ще отведеш ли Кай в стаята? Ще прави рисунка за баба си. Хайде, миличък. Ще живее ли? Ще го принудя да живее. Къде се забави госпожа Надиде? Нимет пак ли си пържила пътладжаните? Колко пъти да ти повторя, че докато съм бремена не трябва да ям пържено? Господин Бурхан пожела така. За мен ще готвиш отделно. В тази къща всеки иска нещо различно. Това в този му вид няма да го ям. Татко си дойде, татко! Как е сладкото ми момиченце? Колко си пораснала. Добре дошли. Добре заварили. Татенце! Дайте да ви взема пълтото. Донеси ми една чаша вода. Веднага. Добре, да видим какво правихте днес. Нищо, татко Букет ми взема боичките, кажи да не го прави. Тя да не ти е приятелка от училище. По-голяма е от теб. На големите се казва Кака. И ти ще наричаш Кака Букет. Разбра ли? Добре. Дядо е дошъл. О, я да видим. Заповядай. Седни. Добре дошъл, татко. Добре заварил. Гладен ли си? След цял ден работа, разбира се, че съм гладен. Водата. Заповядайте. Нимет, бързо слагай масата. Веднага. Къде е баба ти? Не знам, дядо. Майка ти вътре ли? По едно време излезе, но все още не се е върнала, татко. Как така е излязла? Къде е отишла? Къде? Стана късно. Да си вървя. Да бяхте поостанали да вечеряме. Благодаря ти, момичето ми. Бурхан сигурно вече е кипнал. Както желаете. Шехерезада, Да. бих искала да дойда пак, ако не възразяваш. Хубава работа. Винаги сте добре дошли. Вие имате специално място в този дом. Елате, когато пожелаете. Наистина.
Нека синът ми почива в мир. Когато родих Ахмед, покойният ми баща ми окичи това. Заръча ми да го дам на бъдещата си снаха в деня на сватбата, но нямах този късмет. Заради Бурхан не можах да ви се порадвам. Явно този ден е днешният. Това е за теб, дъще. Много благодаря. Но не мога да го приема. Слушай ме, Шехерезада. Нищо не ми липсваше в този живот. И баща ми и съпругът ми се грижаха за мен. Бях презадоволена, слава Богу. Така бяхме отгледани. Оказа се погрешно. Ако имах малко пари, нямаше да страдам толкова. Вземи това в памет на Ахмед. Продай го. Парите няма да стигнат, но лечението на внукът ми е важно. Татко, виж, ето! Добре, стига. Забравила си телефона вкъщи. Защо и го купих, като така и не го използва никога? Тя не знае как. Колко пъти й показвах, но не се научи. Айше нахрани ли ви? Да. Тогава хайде в стаята. Букет вземи сестра си. Да знаете, ще ви проверя. Какво ще търси една жена навън по това време? Къде може да е отишла? Откъде да знам, татко? Дано ни се е случило нещо. Най-сетне се появи. Намерили сме пътя за дома, а? Вземи и занеси го в стаята ми. Къде беше досега? Защо не сте на масата? Не сте ли гладни? Заповядайте. Жено, попитахте нещо. Къде се губиш? Бях навън. Навън, значи. Ей, не ме нервирай. Питам те, къде беше до този час? А аз ти отговарям, че бях навън. Внимавай много. Само ако си била в къщата на онази жена. Само ако си била там. Само да разбера. И какво ще стане, ако съм била? Ще те убия. Убий ме тогава.